Колко от вас са се замислили как се оформя цената на крайния продукт? Отивате в Lidl, купувате една бучка сирене, вчера е била 5 лева, днес е 5,60 и ви айде да сваляме правителството. Хора, не сте оформя така цената. Въпросният магазин, който изключва договор с производителят на млечните продукти, на сиренето, добива мляко, след това използва машини за обработка на това мляко и за неговото пакуване. Тези машини ги купува от друг производител, който произвежда тези машини. Този производител, който произвежда тези машини, ги поръчва от някъде. Този, който му ги заглобява, работи с подизпълнители, като нас. Той възлага поръчка на детайли за сглобяването на тези машини на подизпълнителите. Подизпълнителите работят с доставчици на суровина. А суровината се добива и зависи от геополитически,